Ако искаш и ти да направиш това сладко пингвинче, рисувай с мен стъпка по стъпка. Сигурна съм, че ще се справиш. Ето това ще са всички цветове, които ще са ти необходими. Първо ще сложим тъмно син цвят, като нощно небе, за фон на рисунката. А сега с най-тънката четка, която имате, и бял цвят направете 2 кръга, един върху друг. Горният кръг ще бъде напълно затворен, а долният кръг ще бъде прекъснат от горния леко, в горната си част. Ако не можете с едно движение да направите идеално кръгче, вдигайте четката от време на време и въртете мострата или ръката, на която рисувате. Свържете двата големи кръга с една лека вълнообразна линия и получаваме нещо като голяма буква В. Местим се от другата страна и рисуваме един малък издатък на долния кръг. Това ще е ръчичката на пингвинчето. Пресичаме горния кръг с леко издута линия, но се стараем да е горе-долу по средата. Едно малко помпонче за шапката и още малко детайли по нея. Това са наушниците, или не знам как да ги нарека. След това направете и малките кръчета от долната страна на долния кръг. И това трябва да постигнем на този етап. След това влизаме в още детайли. Това е другата ръчичка, която рисуваме върху долния кръг. Гледайте да бъде на нивото на другата ръчичка отстрани, която нарисувахме. Все пак да са на едно ниво. А сега ще запълним с основните цветове. За шапката избрах бледо розово. Вие, разбира се, може да изберете и друг цвят. Не е задължително да имате абсолютно същите цветове. Правим плътна подложка от цвят. Това означава плътно отцветяване с цвета, който сме избрали. Не бързайте, гледайте да не излизате от очертанията. Полимеризирайте след всеки слой. Сега рисуваме шалчето, като не разваляме формата на горния кръг, а се движим по нея. В същия цвят избираме да е шалчето, като шапката. Разгледайте рисунката, стигнете до това ниво преди да продължим. Сега изберете средата на горния кръг, който нарисувахме, и нарисувайте малко бяло петно. От него излизат очертанията в лицето на пингвинчето. Сега ще отцветим и следващите елементи. Взимаме бяло и отцветяваме коремчето на пингвина. Опитайте се да направите плътна подложка от цвят и внимавайте да не развалите формата на шалчето, което нарисувахме преди малко. С върха на четката внимателно се отцветяват и по-малките части. Ето това трябва да постигнете на този етап. За да не разваля хубавите реснички на шалчето с розово, които направих, правя наобратно реснички с бяло. И така си запазвам ефекта. Със същото бяло ще отцветим и лицето на пингвинчето. Сега може да влезете по-добре във формата и ако са ви криви линейките, които нарисувахте по лицето, може сега да ги изправите с хубав плътен бял цвят. Оставям ви да разгледате какво трябва да сте направили до тук. Остава да сложим цветна подложка и на другите части на пингвинчето, гръбчето, ръчичките и малко по лицето. Смесих няколко цвята за това сиво, взех от синьото, от черното, малко бяло и се получи това приятно сиво. С него ще отцветя всичко останало по пингвинчето. Внимавайте, докато слагате този цвят, да не развалите формата, която сте създали с другите цветове. Това си е правило, което винаги гледайте да спазвате. Отцветявайте плътно и внимателно с върха на четката, за да стане по-прецизно. А сега сложете още малко черно в този цвят, който сте забъркали и оформете хубаво личцето на пингвина. Ето тук може да видите как добавям още повече черно в сивото, за да почна да степенувам
основните цветове, които нарисувах. Сега с този по-тъмно сив цвят ще направя полутонове на сивото гръбче на пингвина и на места, където искам да пада сянката. Нарисувайте и вие по-тъмни петна на тези участъци. И след това с изчистена четка направете реснички за разнасяне на цвета. Искаме да имаме плавни преходи между цветовете и затова разнасяме лекичко, като взимаме от границата на петното, което сме направили, по-тъмното, и разнасяме настрани, така че да стане гладък преход между двата цвята. Разнесете навсякъде, където има такива полутонове поставени. Вземете оранжевото от палитрата и с него ще направим човката и двете крачета. С розовото правим розови точици за бузките на пингвинчето, като ще ги разнесем с суха четка. Изчистете в една салфетка четката и разнесете цвета, който имате. Ето по този начин. Взима се от границата и леко се разнася настрани. От границата на цвета. С точкатор поставете 2 точки за очите на пингвинчето. Нека да са така по-големички, за да може да направим и още 2 точки с бяло отвътре, след като сме полимеризирали, разбира се, черното. Гледайте да полимеризирате след всеки цвят, който слагате. Тук слагаме и отблясък на човчицата, една бяла точка. А сега ще забъркаме цвят за полутоновете на шапката. Понеже тя е розова, в основата ще ни бъде розово, но понеже ще направим сянка с полутоновете, ще затъмня с малко синьо и съвсем малко черно. Местим се при шапката и започваме с полутоновете. Това са петънца на мястото, където си мислим, че има сянка. Рисуваме ги и след това ще ги разнесем, както направихме преди малко. Вижте хубаво къде го поставяме този полутон. С него нарисувах и предната част на шапката, която изпъква. Детайли по шалчето. Използваме го и за шалчето този цвят. Виждате, че сянката от едната страна, в нашия случай и от лявата страна на пингвинчето се явява и там правим съответно най-големите петна. Естествено има сянка, но има и светлина, затова от другата страна ще направим светлите полутонове с розово и бяло. Може да видите как забърквам цвета. След като постигнете желания цвят, поставете светлината на определени петна, противоположни на сянката. Тук ще бъде най-светлата част на шапката. И навсякъде по розовите части, шалчето, помпона, ще сложим светли петна също така и ще ги разнесем по същия начин, внимателно с върха на четката, изчистена четка и ресничести движения. Отново малко детайли по шапката, но с светлия цвят този път. А сега малко полутонове за бялото коремче на пингвинчето с бяло и малко сиво ще направим сянката. А сега слагам топ. Ако на някой от вас ви харесва по този начин, може да си го оставите на това ниво. Но аз мисля да полимеризирам топа и отгоре да сложа по-силни бликове с по-наситено бяло, за да изпъкне светлината. Матов топ сложих и сега с гел-аква боичка, защото е по-наситена, ще нарисувам бликовете върху пингвинчето. Това са най-силните отблясъци на светлина по него.
И с тези бликове просто ще очертая някои детайли и така ще изпъкне изображението. Направете къси бели реснички и по помпона на шапката. Така се създава една пухкавост. Направете бликовете където ви харесва, но не забравяйте, че най-важното е да са много тънички и не натрапващи. Просто лекичко да очертаят някои части на изображението. Служете топ лак, вие ще прецените дали да е лъскав или матов и сме готови. Вече и вие може да направите такова сладко пингвинче. Ще се радвам да качите резултатите си в коментар.